Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия Евроком. Вие сте наживо с коментарно-публицистичното предаване зад кулисите. Отново е петък, 20 януари 2017 година, 21 часа и 5 минути. Ще коментираме, както преди, наживо и с вас, уважаеми зрители, две актуални, горещо актуални събития. Преди 2 часа Съединените американски щати имат нов държавен глава – мултимилиардерът Доналд Тръмп. Вече 24 часа България има също нов държавен глава, бившият командващ военно-въздушните сили на страната и бивш летец на МиГ-29, военен летец, генерал Румен Радев. Две нови лица в политиката, американската и българската. Две нови лица, двама нови президенти. Всъщност какви са те? Променени президенти или президенти на промяната? Каква политика ще провежда Доналд Тръмп? Каква политика ще провежда Румен Радев? След малко ще ви пусна малка част от изказването, от словото на новия български държавен глава в Народното събрание. Вие всички може да имаме всякакви забележки към неговото слово. Да, наистина то бе малко по-дълго от очакваното. Да, наистина в него се допуснаха някои лапсуси и недоразумения. Да, наистина, може би, генерал Радев като държавен глава не трябваше да отговаря на дясната част, на агитката на реформаторския блок. Но факт е нещо друго. Факт е, че самото появяване на генерал Румен Радев на трибуната на Народното събрание, 43-то Народно събрание в качеството му на президент на Република България, бе тежък удар. Шамар в лицето на досега управлявалата ни политическа коалиция. Това е ГЕРБ, Патриотарския фронт, Реформаторския блок. Това е тежък удар за тях. Може би непоправим. Надявам се да бъде непоправим, след като минат парламентарните, извънредните парламентарни избори на 26 марта или на 2 април тази година. Радев в Народното събрание, след триумфалната му победа над патриотари, реформатори и гербери, е позор за партия ГЕРБ и слава Богу, този позор да се увенчае с успех на нормалните, демократичните, прогресивните сили в България на предстоящите парламентарни избори. Вижте, в самото начало, малка част от изказването на генерал Румен Радев, всъщност той вбеси със самото влизане в парламента своите врагове. Видео. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми господин премиер в оставка, уважаеми господин Ваше Светейшество, уважаеми госпожи и господа, членове на Конституционния съд, уважаеми членове на Министерския съвет в оставка, уважаеми народни представители, Ваши превъзходителства, господа генерали и адмирали, скъпи съотечественици! Позволете ми най-напред да благодаря за доверието да бъда президент на държава с 13 века история. Да бъда държавен глава на многолик народ, в който от столетия съжителстват етноси и религии, но отказват да се смирят политическите страсти. Мнозина днес казват, че времената са трудни. Но животът изглежда подреден само в застиналите страници на историята, когато е преразказан в минало свършено време. Политиката се случва винаги в сегашно тревожно време. Тя зависи от способността на милионите граждани да осъзнаят общите си интереси. Да спрем до тук и да направя своя най-кратък коментар. А то е следния. Една много добра реч на държавния глава, новия държавен глава на Република България, господин Румен Радев. Да, речта, както казах преди малко, бе по-дълго от очакваното, цели 45, 46, 47 минути. Видяхте преди малко речта на новият американски президент Доналд Тръмп. Само 17 минути. 17 минути, в които той възпламени страстите на нацията. Но това не е грешка за умиране. Това не е проблем, който трябва изобщо да се приписва на новия държавен глава на България. Той се учи в движение. Важното е, че има подкрепата на 2 милиона български граждани, които директно гласуваха за него. И не само за него. Те гласуваха и за отстраняването на кликата, на мафията, на олигархията, на ГЕРБ, на патриотарите, на реформаторите
и да смяна на целият така наречен политически естаблишмент, това, което се случва и в Съединените американски щати, тъй като хората са отвратени от тези политици, които вече 27 години не ходят по главите и при това имат не само парите, но искат да имат и властта, тъй като властта им осигурява гаранция, че няма да посегнем на откраднатите им пари, откраднати, разбира се, от всички нас. А вижте най-големите врагове на президента Румен Радев през вчерашния ден. През вчерашния ден два фактора в парламента, в дясната част на залата, си позволиха невъздържано, грубо, хулиганско поведение. Разбира се, кои са те. На първо място Валери Симеонов, на второ място Волен Сидеров, на трето място Реформаторския блок в лицето на небезизвестния Гроздан Караджов. Какво заяви в интервю в сутрешния блок на Българската национална телевизия Валери Симеонов днес? Заяви, че първо разкритикува поведението на новия президент при влизането му в парламента и тъй като очевидно няма други аргументи, нападна семейството на държавния глава. Цитирам неговите думи. Цитирам думите на Валери Симеонов, казани днес сутринта. Влиза той, Радев, в парламента и с него една висока жена, а вице-президентката, дето е избрана, ситни отзад. Чакайте, пита Симеонов, той какъв е? Да не е царското семейство. Отива на срещата и пак с тази висока жена. Сега, очевидно господин Симеонов има някакъв много сериозен проблем. Дали Наполеонов комплекс, дали ниска интелектуалност, дали липса на всякаква култура, но да обсъждаш ръста на една жена, в случая съпругата на новия държавен глава, показва, че той има проблем от всички изброени до тук, или по-отделно, или всичките те заедно. Наистина примитивизъм е да говориш по този начин. А какво се позволи да заяви пък вчера Волен Сидеров, неговият любим нов коалиционен партньор? Те двамата не бяха ли, които се съдиха, плюха, кълняха и сега отново са в коалиционна прегръдка? Да, това са те. Но вие, уважаеми зрители, като избиратели ми прощавате всичко това, им давате своите гласове. По-тъпо поведение на избиратели аз не съм виждал. Да те имамят един път, два пъти, три пъти, четири пъти и ти отново да даваш доверието на тези типове, да не кажа криминални типове, тъй като един от тях е известен със своите похождения за сметка на държавния бюджет в един хотел в Париж 4 сезона, в един курорт в Куба имаше името Варадеро, а пък другият, така наречения Валерката, то официално е мултимилионер, но не със своите, а с нашите пари. Богатее от това, че дава своите хотели по българо-турската граница, в които по договор с Министерството на вътрешните работи спът полицаите и жандармеристите, охраняващи българската граница. Та какво каза, да се върна на темата, господин Волен Сидеров? Нагло, нахално, бих казал елементарно. Цитирам: нека новия български държавен глава се вслуша в политиците. Аз, Волен Сидеров, съм в политиката от над 25 години, така че нека се слуша в политици с опит като мен и всичко ще бъде наред. Сега, аз да направя своя кратък коментар по този повод и да кажа следното. Ако господин Волен Сидеров се въобразява наистина, че той има моралният и професионалния капацитет да съветва Румен Радев, това означава наистина, че министър Москов наистина се е провалил в здравната реформа, след като един неин пациент си позволява да говори по този начин. На какво ще учи Сидеров господин генерал Румен Радев? На какво ще го учи? Как се замерят стюардеси в германски самолет на компанията Lufthansa с кюфтета? На какво ще го учи? Как се напада посладник или по-точно дипломат от френското посолство в българското въздушно пространство? Преди в самолета на Lufthansa беше в германското въздушно пространство. Тоест, може би ще го учи господин Сидеров на въздушен тероризъм, Румен Радев. Може би ще го учи как се използват златните пръсти на господин Волен Сидеров. Първия път, като подкрепи първия кабинет на Борисов в 2009 година, въпреки клетвите и заклинанията, че ще прави обратното по време на предизборната кампания. Може би ще научи Румен Радев как се използва златния пръст, за да се възцари на власт правителството на Орешарски, или как сега, преди няколко месеца, дава отново за трети път златен пръст, вече като коалиционен партньор на Валери Симеонов, за кабинета на Борисов 2. На това ли ще учи Волен Сидеров Румен Радев? А може би ще го научи на това как се нападат полицаи и жандармеристи пред Народното събрание
и това му се разминава с една най-обикновена пробация? Или може би ще го учи на това, уважаеми зрители, как всъщност господин Волен Сидеров се държи с всички длъжностни лица и как упражнява граждански арести в страната на Орлов мост, на Лъвов мост, на неудобни немо граждани. Или може би ще го научи, Волен Сидеров ще научи Румен Радев, как хулиганства по улица Раковски в късните часове, заедно с един негов партиен авер. Или може би ще го научи как се нахлува в Витис, за да се накажат неудобни студенти, позволили си да се усъмнят в гениалността на Волен Сидеров. Всичко това, което ви изброих, говори още едно. Този човек не е адекватен, а вие продължавате, надявам се да не се случи, да му давате своето доверие със своите гласове. А сега, за да видите за кого става дума, за какви типове става дума, за какви личностни разстройства имат, нека ви покажа две видеа, за да разберете кои са критиците на новият български държавен глава Румен Радев. Първото видео от преди 4 години и ви показва как Волен Сидеров в собствената си телевизия хули, обижда, напада, ругае сегашният си за втори път коалиционен партньор Валери Симеонов. Като гледате тези кадри, не забравяйте какво си позволиха през вчерашния ден Валери Симеонов и Волен Сидеров видео. Нека да видим още един велик, голям, чутовен националист. Валерката Симеонов. Шефа на СКАТ, който направи специална партия, за да удря по този, на който дължи това, че стана общински съветник, на това, че стана известен изобщо и на това, че реши да се занимава с политика. Валерката Симеонов, шефа на СКАТ, който 2 години и половина изливаше помия срещу мен, не каза нито дума за шистовия газ. Този велик патриот, този страхотен националист, този чутовен борец за правда и свобода не се изказа нито веднъж за шистовия газ. Не го чухте, нали? И аз не го чух. Просто защото не се изказа, защото той няма мнение. Защото той вече играе с Бойко Борисов из ГЕРБ така и ГЕРБ залагат на СКАТ и на неговата партийка да удря по Атака и да разбива националистическия вод. Това е играта на Валерката в момента. Да си играе с Бойко. Ами Бойко не е толкова лош, казват неговите смешни водещи претенденти за титлата най-смешен водещ на планетата. Бойко вика, не е толкова лош, казва непрекъснато поредния водещ при Валери Симеонов в СКАТ. Защо да взема позиция Валери Симеонов по теми като шистовия газ? Тук виждаме една снимка, на която един друг титан, Валентин Касабов, е на някаква яхта с турския консул в Бургас. Тази снимка показва двойната природа на Касабов. Той по телевизия СКАТ плюе срещу Волен Сидеров, Атака, обяснява как ние сме предали идеалите. В същото време той си пие питето с турския консул. Какво да каже за такъв човек? Какво да каже за такъв човек? Неговия шеф пък, Валери Симеонов, също бил станал тамплиер, научавам. Нека да видим тази снимка, в която и Валерката Симеонов бил посветен в тамплиерството. Това доживях и този момент. Ето, това е кандидата за кмет на Бургас, който като стана общински съветник, първата му работа беше да си закупи парцелче и да се уедри имението в Бургас. След което да си кабелизира собствената телевизия в нарушение на нормативите и да добие още имоти, апартаменти в Слънчев бряг, мотел в Малко Търново и така нататък. Националиста, патриота велик Валери Симеонов обаче нито дума не казва за шистовия газ, а тръгнал да става и тамплиер, научавам напоследък. Нека да видим и най-великия сред националистите Валерката Симеонов, шефа на СКАТ и на новосформираната партия на СКАТ БСФС. Ето го и Валери Симеонов. Нещо да сте чули, уважаеми българи, да каже по въпроса за акта? Не. Няма и да чуете, защото това не го интересува. Него го интересува да вземе още едно мотелче някъде, да прилапа някой парцел в Бургаско, да си направи хотел там, за да може да печели парички. Това, че акта, някакво споразумение, което ще ограничи хората, ще цензурира, кого го интересува? Той с интернет не се занимава. Интернет му е чужда територия, освен това.
Територията са му парцели, окабеляване, далаверка, укриване на доходи. Такива неща, такива хубави неща. За какво му е интернет свобода? Не му трябва. Великият националист и патриот Валери, който ме плю 2 години, нищо не казва за акта. Няма позиция. Неговият подчинен, айде да не използвам такива думи, ще предизвикам Сем да ни глобява. Неговият подчинен адютант Валентин Касабов, който също е един от основните плювачи по мен последните 2 години. Ето, сега ще видим и неговата снимка на една яхта с турския консул, си пие питието, Валентин Касабов. Тук той е с турския консул. Той също по въпроса за акта не се изказва. Много не го интересува. Него го интересува да наплюе Волен Сидеров, защото Волен Сидеров е най-лошия от всички. За Касабов. За акта не. Както виждате, драги българи, тези, които ме плюят и обвиняват в изкривяване на идеалите, всъщност изобщо не се интересуват от обществено важните проблеми на България. Така, много верни слова на Волен Сидеров. Защо ви показвам всичко това? За да видите природата, същността на плювачите по Румен Радев през вчерашния ден. И точно тези хора си въобразяват, че могат да бъдат морални съдници на новия български държавен глава, който има впечатляваща биография и вие знаете каква е. Може да имаме много забележки към Румен Радев, но не може да имаме никакви забележки към неговите интелектуални възможности, към неговата биография на летец, изтребител на МиГ-29, на командващ българските военно-въздушни сили. Човек с впечатляваща военна специална подготовка и точно тези хора ще бъдат негови съдници. Виждате, става дума за двойната природа на Валери Симеонов, за което говори Волен Сидеров, но видяхте преди малко двойната природа и на Волен Сидеров, който всъщност е в момента отрицанието на всичко това е неговата същност. Той, това, което отрича, отново го прави, отново е коалиционна патерица, отново се прегърна със своя най-голям враг, както каза той, Валери Симеонов. А сега да видим другата гледна точка. Какво се случи в парламента между тези типове, които искат да обладаят патриотичния вод, но всъщност с една предателска политика към всички вас, които гласувате за тях. Тъй като 2 години те измамиха вашите очаквания, измамиха избирателите с силни обещания на 5 октомври 2014 година и подкрепеха, да го кажа направо, мафиотското управление на партия ГЕРБ. Ще дадете ли отново гласа си за тези хора? Ще бъдете ли измамени за втори път? Вижте какво се случи в парламента точно преди 1 година. Това е същността на тези, които плюят Румен Радев през вчерашния ден. Гледаме парламентарната сцена сълза и смях, където днес, само 2 дни след националния празник 3 март, народните избранници обсъждаха промените в Закона за отбраната и въоръжените сили. Димитър Байрактаров от Патриотичният фронт е на парламентарната трибуна. Ще си позволя да ви прочета една статия от вестник Демокрация, написана през 1991 година. Статията е с наименование "Да освободим Алоша от наряд". Автор на въпросната статия е лидерът на партия Атака и по-настоящем ревностен защитник на всичко свързано с Русия Волен Сидеров. Но през 1991 година той определя като лъжа твърдението, че съветската армия е страж, намери като заявява, че всъщност тя е окупаторът на България и че там, където е стъпил ботушът на Алоша, друго освен робство хората не са узнавали. Но да се върнем към свидното ни Народно събрание и да разберем каква е връзката между текста на Сидеров и промените в Закона за отбраната и въоръжените сили. Наистина, този законопроект е много важен. Толкова е важен, че на Димитър Байрактаров от Патриотичният фронт секунди по-късно му се наложи да се отбранява, защото срещу него се изправи въоръжена сила. Моля, по темата се изказвате. Това е по темата. Моля. Ела тук. Ела. Моля. Би трябвало вече да сме му свикнали, но Десислав Чуколов отново ни изненада с ексклузивното си включване, така както снегът изненадва софиянци. Моля. Отстраня. След този непатриотичен призив към патриота Байрактаров, той не остана длъжен
на Чуколов. Ела отвънка да ми козирожи. За щастие или не, квесторите се бяха намесили на време, а за заместник председателя на Народното събрание Димитър Главчев не остана нищо друго, освен да стовари тежката си ръка върху звънеца. И да каже тежката си дума. Прекъсвам заседанието. Ела отвънка да ми козирожи. Току-що видяхте видеокадри, на които не демонстрираха своята същност примитиви, изживяващи се като политици, бих казал примати. И тези хора искат отново да не управляват, след като 2 години крепяха. Не крепяха. Те участваха в управлението с Бойко Методиев Борисов и партия ГЕРБ съвършенно пълноценно и искат отново да вземат вашия глас. Обаче това не е всичко. Към тази нова коалиция се присъединява един нов човек. До сега коалицията беше ГЕРБ, мутрите от ГЕРБ, да го кажа направо, патриотарите и деформаторите или другото лице на реформаторите. Но деформаторите са силно разединени и нищо чудно е да не успеят да влезат в следващия парламент. Но има резервен вариант. Резервен вариант е подготвен от дълго време и то от стратезите в партия ГЕРБ. Наистина трябва да се признае, че в ГЕРБ има стратегическо мислене, когато трябва да се подготвят коалиционни патерици в следващия парламент. Проекта Марешки е от години, защото как си въобразявате вие, уважаеми зрители, че може човек да има чиста печалба годишно, това е той, Марешки, от около 50 милиона лева. Такава печалба няма дори и предприятието Нефтохим или Лукойл Бургас. Такава печалба дори нямат бензиностанциите ОМВ, Шел и които се сетите взети заедно годишно. А той има тази печалба на 2 пазара, най-регулираните пазари по света. Това е пазар на фармацевтичните продукти и пазара на горивата. В двата най-регулирани пазара по света, естествено и в България, той има такива зашеметяващи печалби. 50 милиона лева годишно. Как става това без подкрепата на правителството на Бойко Борисов? Първото и второто. Стотици аптеки. Как става това нещо? Бензин, чийто произход никой не знае откъде е. Откъде идва бензина за бензиностанциите на Веселин Марешки? До ден днешен контролните органи не са казали нищо. Така че се готви нова коалиция. И тя гласи: мутрите от ГЕРБ, мафията от ГЕРБ, наречете ги както искате, патриотарите на Валери Симеонов. Казвам на Валери Симеонов, тъй като той там е главният бос, друг няма никой. Каракачанов и Сидеров са само част от масовката. Та коалицията е ГЕРБ, патриотари, аптекари. Но като говоря за аптекари, да видим последна новина от последните часове, а тя гласи. Но вижте тази снимка. Вижте тази снимка. Борисов, Марешки и Симеонов, новата коалиция. Та, аптекарската коалиция, или по-точно аптекарската партия, която се надява да участва. Вижте много добре тези 3 лица. Това е бъдещата коалиция. Ако вие гласувате за Марешки, вие всъщност давате гласа си за Бойко Борисов. Нали по-логично директно да гласувате за Бойко Борисов, вместо да си въобразявате, че давате своя глас за партията на протеста в лицето на Марешки. О Боже, той си живее като новия българския Доналд Тръмп. Или пък да дадете гласа си за този политически лицемер и измамник до него, който 2 години управляваше с Бойко Борисов, а преди тези 2 години говореше точно обратното. По-добре е вместо да гласувате директно за Валери Симеонов, въобразявайки си, че гласувате за патриотична кауза и идея, да гласувате за Бойко Методиев Борисов, за оперативно интересното лице, както се казваше в шифрограмите на Американското посолство в София. Коя е новината, като гледате тези 3 лица? Ами новината е от Комисията за защита на конкуренцията, която е започнала разследване срещу Веселин Марешки и 2 негови служители за нелоялна конкуренция. Тя е следната, че според разследването на обвинението под негово ръководство, служителите на Марешки са предприели, цитирам, агресивни действия срещу собственици на аптеки в България, като в периода 2013-2014 година, чуйте внимателно, са отправили предупреждения към конкурентни аптеки, че ако откажат да купуват лекарствени продукти от дистрибутора Фармнет, който е собственост на семейството на Марешки, до техните аптеки, на тези, които са отказали, ще бъде отворена аптека с логото им Супернова за Северна България и ще се продават лекарства в тези аптеки, за да ударят конкуренцията на ниски цени
Или пък ще бъдат пращани проверки, забележете рекетьорската същност на тези хора. Ще бъдат изпращани проверки от Изпълнителната агенция по лекарствата, която проверки ще унищожат бизнеса на аптекарите, които отказват да бъдат снабдявани от Веселин Марешки. Това какво е? Това бизнес ли е? Не, това е мутренски бизнес. Това е мафиотски бизнес. И ако вие отново се полъжете да гласувате за него, както гласувахте на президентските избори, въобразявайки си, че давате гласа си за човека, изразяваш вашия протест, вие ще попаднете на рекетьор, тъй като специализираната прокуратура е решила, че става дума за нелоялна конкуренция и затова КЗК, Комисията за защита на конкуренцията, започва разследване за случая. Рекетьор, мафиот. Това е този, който виждате вие в момента, чето име не искам да споменавам, защото знаете какви последици ще има при тази българска съдебна система. Но сега, ако вие гласувате за аптекаря в коалицията мутри, патриотари и аптекари, вие ще получите това, което получите на президентските избори. Сега пускам ви това видео от Нова телевизия между първия и втория тур на президентските избори. Откровенно говори господин Марешки. Трябва да му се признае това, че е откровен човек. Откровенно говори и чуйте какво ще каже видео. Вие самия ще гласувате ли в неделя? Ще отидете ли до избирателната си секция в неделя? Със сигурност ще гласувам, да. Значи ще гласувате за Цецка Цачева? Ще гласувам с по-малкото отвращение. А що ще гласувате, като казахте, че защото не искате не искам да се връща. Значи, има по-голям проблем и по-малък проблем. Значи ви може да не харесвате един вид прах за пране или друг, но трябва да си изберете прах за пране, избирате то, ще гласувате с отвращение за Цецка Цачева. Мога ли така да кажа? Да, най-вероятно да. Зависи кои отидат на Балтаж все пак. Ясно, кратко, ще гласувам за Цецка Цачева и призова избирателите, които го потърпиха на първия тур на президентските избори, да дадат своя глас, но и това не помогна на Цецка Цачева, тъй като хората, да се върнат в началото на предаването, избраха Румен Радев. Първо заради неговите качества и второ заради протестният вод, който упражниха срещу мафията от партия ГЕРБ. Мафия, която 2 години беше подкрепена от деформаторите и патриотарите. А сега предлагам да изпишем телефоните за връзка, уважаеми зрители, за да чуем вашето мнение по първата част на предаването, тъй като втората част ще се занимаем с това, което стана преди няколко часа във Вашингтон, инаугурацията, встъпването в длъжност на новия американски държавен глава Доналд Тръмп. Но все още сме в български политически води. Имаме нов държавен глава – Румен Радев. Може да не ви харесва на някой от вас, но това, което направи в парламента Валери Симеонов, това, което направи Гроздан Караджов и част от деформаторската група, всъщност може би заслужиха реакцията на Румен Радев, който им каза, остава ви още една седмица, т.е. следващия четвъртък или петък, Народното събрание ще бъде разпуснато и слава Богу, тъй като този парламент, 43-тия парламент беше парламента на греха, на греховните, престъпните, мутренските коалиции, които измамиха по същество вас, уважаеми зрители. Добър вечер. Добър вечер, господин Енчев. Слушам ви. Аз искам първо да ви благодаря за така светлината, в която дадохте тези хубавци. И само искам да ви попитам първо един въпрос. По времето на речта на президента, господин Симеонов, Байрактаров и Реформаторския блок, особено питам за господин Симеонов и господин Байрактаров, дигаха ли шум в залата? Да, дигаха шум в залата и така да се каже си изпросиха реакцията на генерал Радев. Така, и сега искам от тази гледна точка да ви покажа подлостта на господин Симеонов, след като вдигна шум с Реформаторския блок, като излезе и започна да приказва срещу господин Радев и че са му били казали, че имат една седмица. Ето това се казва подлост. Той започна и инициира цялата тая система, не става да направи забележка на Реформаторския блок и след това, използвайки това, че господин Радев искаше да се защити от тяхната наглост, започна да приказва простоти. И другото, което исках да кажа, трябва да ви кажа, че господин Валери Симеонов и групата Каракачанов и това Изволен Сидоров, трябва да ви кажа, че те вече не са заедно. Те са само на приказки заедно. Откакто стана разминаването с господин Каракачанов и Симеонов, трябва да ви кажа, че господин Каракачанов изобщо не казва и дума, че той вече е с ФСБ.
И тук това ме навежда на мисълта, че след като това нещо стана, аз лично считам, че господин Валери Симеонов, който според мене унищожава всичко патриотично там, където се бяха насочили хората и искаха патриоти да дойдат на власт, започва да унищожава реформаторския блок, а от тук това е свързано вече и с референдума. Защо господин Валери Симеонов не иска мажоритарен вод? Защото никой няма да гласува за него. Той за това не иска мажоритарен вод. Същото е за Сидеров, единствено Каракачанов, който ще има гласове, защото двамата са Сидеров, Валери Симеонов, където и да отидат, в който и край да се представят, те никой просто няма да ги избере. И господин Симеонов, ако има малко съвест, трябва да остави господин Байрактаров да поведе Патриотичния фронт, да могат да се отърват поне от тая личност, която неговото русофобство, неговата простотия и неговата алчност край нямат граници. Благодаря за вашето включване. Едно уточнение правя. Красимир Каракачанов през вчерашния ден взе точно обратното становище за речта на държавния глава Румен Радев в Народното събрание. Той говореше по обратният начин и с основание за поведението и речта на Румен Радев. Пак казвам, може да имаме и то основателни забележки към дължината на изказването на Румен Радев. Това е до голяма степен грешка и на неговият екип, който не прецени правилно, че 45-46 минути е твърде много време за такава реч, но това не е болка за умиране. Това е все пак първо изявление на новия държавен глава. Можем да имаме забележки към неговата реплика към народните представители за оставащата ви една седмица, но той беше провокиран. Това е факт, тъй като, както вие справедливо отбелязахте, шума в тази дясна част на залата, шума предизвикан от деформаторите и патриотарите начало с Валери Симеонов, провокира това негово поведение и между другото може би добре е, че реагира по този начин да им каже къде е тяхното място. Остава им още една седмица. Следва зрител, добър вечер. Така че Каракачанов, да бъдем обективни, взе правилната позиция. Добър вечер. Вие сте ви. Добър вечер, господин Инчев. Добър вечер. Ало? Добър вечер, слушам. Чуваме ли се? Ало? Слушам ви, добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, господин Инчев. Обаждаме се от Перник. Да, заповядайте. По-точно от едно село Мещица, Пернишко, дето пострада едно време от земетресението, но това няма значение. Единственият глас, който сте получили, може би, ако сте си поставили за да проверите в Пернишката община, е може би моя 161 секция в квартал Тева. Да. Първия път гласувах за вас, втория път гласувах за Раде, защото вече там нещата знаете къде отидоха. Тези псевдопатриоти, аз ви казвам псевдопатриоти, Валери Симеонов, вие когато бяхте в СКАТ, аз имах така някакво така отношение към тех положително, но сега видях, че са псевдопатриоти, не са патриоти, а псевдопатриоти и те какво си мислят, че като са народни представители президентът е казал, че имате една седмица но нека да обърнем, господине, внимание на безобразното поведение днес в сутрешния блок на една телевизия на Валери Симеонов, който обсъждаше височината, ръста на президентшата госпожа Радева. Това му е големия проблем на Валери Симеонов. Ние бихме ли се позволили да обсъждаме неговия нисък ръст? Не, това не ни влиза изобщо в работата, тъй като по физически белези не могат да се дават политически, морални и интелектуални характеристики на хората. Но толкова му е капацитета на господин Симеонов. Да, но и ми направи нещо друго впечатление, господин Инчев. Да. Направи ми нещо друго впечатление днеска по вашата телевизия при Николай Колев Делници. Сега се задава пък нова партия, Да, България. България, да ли беше ли Да, България? Нещо от не, името на България, Да, България е Дай България, ако трябва да бъдем точни. Беше поканил господин Колев, само че не можах да влеза във връзка, някаква си... Не си направих труда и ви запомня името на Христо Радев там от създадената партия, някаква жена, като и зададе въпроса дали ще направят референдум България да стане да стане членка на да продължи в членството в Евросъюза и в НАТО. Тя категорично заяви, че референдум няма да има. Ето, виждате ли, дори и да влезат във властта, те каквото кажат, не народа, а те каквото кажат, това ще бъде.
Да, прав сте, Това е много сте прав. кощунство вече. Благодаря за вашето мнение и за вашата подкрепа на изборите. Да го кажа направо, на следващите избори, на извънредните парламентарни избори, само след 2 месеца, вие имате само един изход. Или да гласувате за герберската, мутренско-патриотарско-аптекарската зима, или да гласувате за българската пролет. Говоря ви така директно, тъй като няма време да философнича. Тоест няма време да ви разпъвам локуми, да говоря интелектуално, да говоря възпитано, както се казва на политически коректен език. Трябва да направите съдбоносен избор. Или българска пролет, през радната пролет на изборите, или политико-мутренска, аптекарско-патриотарска зима. Това е вашият избор. За БСП, ако искате да говорите и да гласувате, не забравяйте какво се случи през вчерашния ден. През вчерашния ден ръководството на БСП, начало с уважаемата Корнелия Нинова, какво ви казаха? Отказваме се от падането на плоския данък. Плоския данък ще остане и това е първият сигнал, че БСП е готова да се коалира с партия ГЕРБ след следващите парламентарни избори на 26 март или на 2 април. Така че направете си своите изводи и своят избор. Добър вечер, следващ зрител. Добър вечер. Слушам ви. Понеже вие казахте, че Валери Симеонов е мултимилионер. Да. Значи, за да си такъв милионер, трябва да имаш и акъл. Значи, той е умен и е такъв. Вие що не станете мултимилионер? Ами постоянно тук дрънкате врели ни кипели. Къде е Валери Симеонов? Къде сте вие? На кутлето не може да стигнете нито Валери Симеонов, нито Валентин Касабов. От вашите очи излизат само омраза, мъст. И вие сами там се унищожавате с тая злоба, която имате. А бихте ли казали кои са добрите неща, които Симеонов направи през тези 2 години? Избройте добрите неща, които Симеонов направи. Даваме възможност, госпожо, да говорите. Какво направи Валери Симеонов? Да ви кажа ли какво направи Патриотичния фронт, който през вчерашния ден се оказа и днес най-големият критик на генерал Румен Радев? Оградата, най-големият корупционен проект на това правителство. Оградата, от която се възползват фирми близки до Патриотарския фронт. Хотелите на лидера на Патриотарския фронт, в които спят по договор с Министерство на вътрешните работи, жандармеристите и полицаите по българо-турската граница. 1 линейен километър при правителството на Лошият Орешарски от оградата по българо-турската граница струваше 200-240 хиляди лева. Сега 1 линейен километър струва 4 пъти по-скъпо, а вие сами виждате в какво състояние е оградата по границата. А реагира ли Патриотарския фронт на постановление 205 от 5 август тази година, закрито заседание на Министерския съвет, с което решение на Министерския съвет се дава зелена улица за заселване, трайно заселване в българските общини на мигрантите? Това какво означава? Липсата на реакция на Патриотарския фронт. Така че, госпожо, жалко, че не изброихте положителните качества на това престъпно 2-годишно управление на патриотари, мутрите от партия ГЕРБ и Реформаторския блок. А сега нямаме друг зрител, може би да минем към втората част на предаването. Но преди втората част на предаването, струва ми се, е хубаво да видите реклами, още повече, че като гледате рекламите, ще сте подготвени за следващата тема, за бизнесмена, мултимилиардера Доналд Тръмп. И така, уважаеми зрители, знаете новината от 3 часа. Новият американски държавен глава се казва Доналд Тръмп, мултимилиардер. Сега, парите как са спечелени, по-добре питайте американските данъкоплатци, американските данъчни власти, но факт е, че неговият бизнес е повече от прозрачен, че досега е фалирал 3 пъти и 3 пъти се е въздигал от нищото. Няма данни да е мултимилиардер от държавни поръчки. Каквито са нашите милионери и мултимилионери в българския парламент. За някои от тях говорихме преди малко. Те богатеят от огради, от хотели, от мотели, от държавни поръчки. За Доналд Тръмп няма такива данни. Голямата новина е в неговото само 25-минутно слово, макар че ако трябва да бъде точен, словото му продължи точно 18 минути. Тук добавих и неговата клетва. 18-минутно слово, в което каза много силни неща. Завладяващо слово, основното е: Америка ще залага на протекционизма. Да умислят производителите на японски коли, на първо място концерна Toyota. Да умислят производителите на германски коли, на първо място концерна Volkswagen, които
Тойота вече се отказа да строи този завод в Мексико, ще трябва да го строи на територията на Съединените щати и ще наеме американски работници, а не мексикански роби. Също се отнася, може би, тъй като все още няма решение на концерна Volkswagen, за производителите на тези германски машини. И май те ще бъдат принудени да изнесат своето производство от Мексико или други латиноамерикански страни, където робите на Volkswagen знаете за какви пари работят, за американския пазар, където на американския пазар ще работят американски работници и печалбите ще отиват в американския джоб. И нещо много важно. Америка трябва да върне своето величие, но величието на обикновения американец. На хората от западащата средна класа. На хората, които само преди 7-8 години се чувстваха на върха на средната класа, а сега къде са? Но сега да се върнем към нещо още по-интересно. Това, което виждате в момента е интервю, което държавният глава на щатите даде миналата седмица за германският вестник Bild и за британското издание Times. Какво каза в това, струва ми се, още по-силно изявление на Доналд Тръмп, може би в някои отношения по-силно и от речта преди малко, която произнесе пред Капитолия в Вашингтон. Няколко послания, които действат наистина като плесница за европейските политици, на първо място за германския канцлер Ангела Меркел. Каза това, което всички ние мислим и говорим от месеци, от седмици, от дни. Първо, че Ангела Меркел е допуснала фатална грешка с поканването на 1 милион бежанци в Германия, а да не говоря колко минаха през източна и централна Европа. Второто, много важно нещо, което е жестока критика към Ангела Меркел, е това, че Великобритания с основание осъществи своя така наречен Брекзит и напусна, тъй като това е процес, Европейския съюз. И причината е именно тази нелегална миграция, която принуди британците да вземат това историческо решение, макар и с много малка разлика от привържениците на Европейския съюз. Още нещо, което вбеси тези, които живеят от НАТО. Какво заяви Доналд Тръмп? Той нападна НАТО. Нещо нечувано за американски президент. Заяви, че отбранителният алианс е анахронизъм в днешното време, защото той е бил създаден преди много години с други цели. И второ, че страните в НАТО не плащат достатъчно, а Америка плаща вместо тях. Това сега е послание към следващият министър-председател на България да му мисли, че вноската ни в НАТО май ще бъде радикално, драстично увеличена. И най-важното според Доналд Тръмп, НАТО вече е ненужен, тъй като не може да бъде ефективен инструмент срещу тероризма. С други думи той казва, това НАТО съществува само за да се репче на Русия, вместо да се бори с ислямския тероризъм. Апропо, днес в своята реч пред стотици хиляди американци на живо и по телевизионните екрани, десетки милиони американци, той назова по име ислямският тероризъм. Нещо, за което Хилари Клинтън отдавна го критикуваше, че не трябва да се говори за исляма, а само за тероризма. Не, той директно заяви, тероризма е ислямски. Вие знаете, че той пледира да не се допускат ислямски екстремисти или такива, за които има съмнение на територията на Съединените американски щати. С две думи, каза на Ангела Меркел, че е негодна да управлява Европа. Каза на британците, че с основание напуснаха Европейския съюз. И каза нещо, което е много опасно внушение за всички европейци. Всъщност дали е лошо или добро, ще видим малко по-късно. Заяви следното, цитирам. За Съединените американски щати няма значение дали Европейския съюз е сплотен или разединен. В момента той това го говори, припомням, на двамата журналисти, германски и британски. Става дума за журналист от вестник Times и за германското издание Bild. Та какво им казва за Европейския съюз? Докато германски журналист имам чувството, че не може да повярва какво чува. Казва, никога не съм вярвал, че за мен няма да има никакво значение дали Европейския съюз е единен или разединен. Та нали, казва той, Европейския съюз беше създаден и заради това, че искаха да победят Съединените американски щати в търговията. Така че, чуйте внимателно, все ми е едно дали европейците са единни или не. Това изобщо не ме интересува. След тези послания, вие какво си мислите за бъдещето на Европейския съюз? Пак казвам, не казвам дали това, което Тръмп ни внушава е добро или лошо.
Тепърва времето ще покаже дали тези деструктивни процеси в Европейския съюз ще се задълбочат. Дали ако Мари Льо Пен спечели изборите във Франция, това разбира се не е толкова вероятно. За сега е малко вероятно, но то беше и малко вероятно британците да гласуват по този начин. Беше почти невероятно Доналд Тръмп да стане държавен глава, но стана. Защо да не допуснем, че Мари Льо Пен ще е следващия френски президент, което означава крах на Европейския съюз? Подготвени ли са българските политици за този момент? И от кого очаквате вие да ни подготви? От Валери Симеонов? От неговата висока политическа и лична култура? От Димитър Байрактаров? От Волен Сидеров? От Бойко Методиев Борисов? С неговото оперативно интересно дело? Може би от Радан Кънев очаквате или от аптекаря Марешки да ви подготви за тези тежки политически трусове, които ни очакват, не дай си Боже. Да чуем вас, уважаеми зрители, какво мислите по всички тези въпроси. Добър вечер, вие сте в ефир. А преди това, докато набирате телефоните, да ви кажа защо Доналд Тръмп плаши своите противници в Съединените американски щати. Сега, докато избирате телефоните, вижте едно 30-минутно видео. Това 30-минутно видео беше показано по американските телевизии веднага след атентатите на 11 септември 2001 година и повече не беше повторено. Защо ви го показвам? Защото на това видео репортерът стои пред сградата на Пентагона, поразена от така наречения самолет, от който не се виждат нито двигатели, нито крила, нито фюзелажи, нито тялото на самолета и заявява, че Пентагона е бил поразен от ракета. Ракета? Очевидно на американските военни сили. Доналд Тръмп заяви, че стане ли държавен глава, той ще несе цялата истина за атентатите на 11 септември. От тук идва моето опасение, че на Тръмп може да му посегнат. Вижте това видео. Тя ни казва сега, нашия кореспондент стои пред сградата на Пентагона и той какво ни казва? Това, което виждате сега, което ще видите след малко, ето виждате тази огромна дупка, не се дължи на самолет. То в нито един момент в първите минути, 2 часа на събитието, не се говореше за самолета, разбил се в Белия дом. То няма и данни, няма и следи, няма и минимален детайл, милиметров детайл от такъв самолет. Той казва, по всяка вероятност, ракета порази Министерството на отбраната или Пентагона на Съединените американски щати. И какво казва Доналд Тръмп в своята предизборна кампания? Апропо, той от години го говори това. Не само по време на предизборната кампания. Трябва да знаем цялата истина за 11 септември. Кой ни организира тези атентати? Терористите или самите ние? Добър вечер, вие сте в ефир. Ало? Добър вечер, слушам ви. Добър вечер. Заповядайте. Искам да поздравя предаването на Велизар Енчев. Благодаря. И да пожелая на американския народ с новия президент успех в това, което започна като начало. И да допълня още нещо обаче. Да поздравя нашите българи, които сме всички ние, с избора на генерал Радев, защото аз специално очаквам от него, от генерал Радев, очаквам да прекрати омразата вътре в страната и да направи това, което 25 години чакаме. Да, добро пожелание. Аз трябва да бъда по-точен, бих казал, той трябва да разбута тази политическа гмеш и да я постави на мястото. Абсолютно. И искам да поздравя и предаването на господин Велизар Енчев, макар че господин малко трудно го изговарям, не ми е приятно. Да. Както и да е, през нас предстоят промени, които в най-скоро време, в рамките на 3 години ще ги видим целия народ. Пожелавам всичко добро, социални политики и живот и здраве. Благодаря за вашето включване. Постоянно се казвам от Варна. Благодаря за вашето включване, за вашите добри думи. Да чуем след държавата тази вечер. Благодаря ви за това предаване. Чухте преди малко в посланията на новия държавен глава на Съединените американски щати в интервюто за Bild Times много тревожни послания за атлантистите в България. Тези, които живеят от НАТО, от грантовете от НАТО. Това е за Соломон Паси се отнася. За цялата шайка около Соломон Паси. За цялата тази шайка в парламента,
до сега управлявала през тези 2 години. Но вече отиваме към края на предаването и не знае дали ще има време за още един зрител. Да, имаме един зрител, последен зрител за тази вечер. Господин Енчев. Да, заповядайте. Ами, аз искам да кажа следното нещо. Относно Доналд Тръмп, това, което той каза, аз считам, че все пак още истината не е стигнала до българските граждани, защото в самия европейски конфликт има конфликт на интереси относно ръководството, което се извършва от Германия, която е титулована, който и да управлява, който и да е избран от Европейския съюз да управлява, винаги госпожа Меркел и французите винаги се бъркат в управлението на съюза. А те членуват в глобалистския кръг Г7. Това е конфликт на интереси и не може Европейския съюз, който съществува вече толкова време, да не види, че тук има конфликт на интереси на големите корпорации с националните национални стопанства. Ето тук трябва да Европейския съюз и господин Доналд Тръмп да ни помогне такива страни, които участват в Г7 и подкрепят това именно глобалистично отношение към Европейския съюз, да не разрешават Франция и Германия да продължават да се бъркат в управлението на Европейския съюз. И в Европейския съюз, когато има управление на една или друга държава, трябва тя да са си свързани с Европейския съюз и германците и французите да не се бъркат в това управление. А ние наблюдаваме точно обратното. Затова именно такива национални стопанства, като на Португалия, като на Италия, на Испания, на България, на Гърция, именно мъждукат и са в процес на закриване. Ето тук е големия проблем и господин Доналд Тръмп, ако ни помогне в това отношение, ние ще бъдем много благодарни. Благодаря за вашето включване. Вие бяхте последният зрител за тази вечер. И така отиваме към края на предаването с 2 теми. Нов български държавен глава от вчера, от днес, от няколко часа, нов американски държавен глава. Много ми се иска. И вярвам, че това ще се случи. Новият български държавен глава, генерал Румен Радев. Ама той е истински генерал. Не като генерал Бойко Борисов. Той е генерал, извил своите генералски звезди с реална военна подготовка, с висок интелект, със способността да управлява и да ръководи такава система като военно-въздушните сили, дори на бедна България. Спрямо пожарникарския генерал, който знаем какъв капацитет има и какво оставя след твоето управление 2 мандата. Първи и втори мандат и 2 недовършени мандата. И в 2 случая Бойко Методиев Борисов абдикира, или казано на военно-въздушен език, катапултира от самолета и разби самолета на 2 пъти. Самолета наречен България и през 2013 година, и сега през 2017 година. Има ли база за сравнение между Бойко Методиев Борисов и генерал Румен Радев? Но искаме се, и това е единственото им пожелание към него, генерал Румен Радев да следва примера на американския президент Доналд Тръмп, който е така искрено, радикално и яростно загрижен за интересите на 2 категории. За американските граждани, за умиращата средна класа, за бедните американци и за американския бизнес. Благодаря за вашето внимание, уважаеми зрители. Приятна вечер.